Както знаете, легото е от Дания. Днес ще ви запознаем с един човек, който е доброволец в България, конкретно във Варна. Той се казва Хенрик Хансен и от него ще научим малко повече за Дания. С население от близо 6 милиона души и една от най-добрите социални системи в света, Дания е държава за пример на останалите. Наскоро в поредно проучване се стигна до извода, че датчаните са най-щастливите хора на земята. В презентацията си 19-годишният доброволец Хенрик Хансен се опита да обясни причините за това. Самият той е във Варна от месец септември 2011 година по проект на програмата Европейска доброволческа служба и ще остане до юли, за да помага на Младежки информационен и доброволчески център, който е отговорен за пристигането на датчанина във Варна и бе организатор на събитието. Хенрик идва в България веднага след като завършва средното си образование. Преди да вляза в университет, исках да бъда доброволец някъде далеч от родината ми. А проектът на Младежкия център бе най-добрият за мен. Много се радвам, че мога да работя и с местната скаутска организация, тъй като аз самият съм скаут. Това ще е много полезно за мен, когато се върна обратно в родния ми град Роскилде. Гостите в пълната зала на читалище Отец Паисий научиха любопитни факти за датската кралица, за една от емблемите на скандинавската държава – легото, какви ястия слагат на масата си и много други неща, които само един истински датчанин може да знае. След толкова месеци е любопитно и какво вижда Хенрик в България. Чувствам се много добре във Варна. Срещнах много приятели, други доброволци, а и българи. Най-вероятно отново ще се върна, вече като турист. Ще запомня възможностите, които имах да говоря за датската култура, защото в родината ми това е ежедневие, а тук е една интересна тема, която вълнува хората. Хенрик не пропусна и проблемите с човешките права в Дания. Малко или много е трудно да си различен в скандинавската страна. Особено по-възрастните са настроени много отрицателно, но и това се подобрява според него. Ако вие пък проявявате интерес към пътуване безплатно като доброволец в Европа и все още сте в младежка възраст, непременно се свържете с Младежкия информационен и доброволчески център Варна, читалище Отец Паисий, или просто ги намерете във Фейсбук. Това остана от датската презентация на Хенрик. Аз ще се хапна, а вие останете с orvimedia.com.